Хора, аз съм Ендър Даркмен и добре дошли в следващия епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links, но това няма да е обикновен епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Днес излезе нов дуелен свят. Вайбър, моля те. Така, извинявам се. Излезна нов дуелен свят, даже малко закъснявам. Yu-Gi-Oh! Zexal, уважаеми зрители. Сега ще влезнем и ще ви покажа за какво става въпрос. Апдейт. Добре, давай го. 204 мегабайта. Добре. И докато се апдейтва, ще ви обяснявам. Добре, чакайте първо. Искате ли да отговорим на въпроси? Добре, ще отговорим на въпроси. Този капан какъв е? Този е Normal Trap. Така. Това е Battle Ox. Which setting can be changed during a duel? Моля. Камера вю? Да. Тук научках. Какво следва след златен ранг? Платинум. Естествено. Това е Джейдън Юки. Това е продължителен капан? Не. Това е... Ау. Какво е най-доброто в този герой? Да, Cryopan Organized. Това е Equip Spell. Morphtronic нещо си. Той се дуелира с Джоуи. Това е Meteor Black Dragon. Добре, един въпрос обърках, но няма проблем. Ще ви обяснявам сега, докато зареди апдейта. XYZ черни карти, number cards, или така преведено, номерирани карти чудовища с черен фон, тъй нататъка. И ще има нови герои, но няма да ви ги казвам сега, ще ги видите след като зареди апдейта. Естествено. Още нещо да кажа за XYZ Summoning-а. В смисъл, гледах ревюта в интернет на мен преди ми зареди играта от английски ютубъри. При нас в България малко по-трудно зарежда. В Англия и Америка доста по-рано при тях и по-бързо. Но както и да е. Има доста различни number monsters или така наречени номерирани чудовища. И още малко и зарежда. Сега ще видите повече. Старт. Дали съм взел някакви награди с нощи? О, да, ето. Имаме и Zexal World Release Celebration Campaign, вземе един билет. UR Ticket Prismatic Revised. Добре, Next. Zexal World Release Celebration Campaign. Добре. Но, не го отключваме веднага. Сега ще видите защо не го отключваме веднага. Нов свят добавен, добре. Hide for today. Аз забравих да кажа. Супер много съм хайпна за дуелния свят. В момент сме в IFDS-а. Така. Тука нови кутии ще има. Нови пакети, така да го кажа. Shining Hope. Чисто нови пакети. Добре. Добре. О, да. Не, не искам да ги виждам сега. Тук някакви награди имаме ли?
Момент само. Тук имаме Honor Deck Duelist. Как да боравим с тях? Duel Quiz. Дано и сте го чули това, хора, от съседите. Съседите стържат. Така. Малко по-бавно, съжалявам за което. Но, какво се прави? Тук тези неща, почти ги имам всичките от такар трейдера. Легендаритата. Тук няма нищо. Новият бокс. Тук награди имаме Network Error, но само Network Error няма да е. Revise All. И отиваме към бокса. Добре, ще ви покажа и туториала как става. От друг телефон играх туториала, тъй че да, затова знам толкова, ако се чуете. Така, това е Юма, фамилията му забравих коя беше, но ще я видим после. XYZ Monsters can be special summon, така, добре. Сега Астрал и Юма се карат. На кой реда? Ето от тук. И както казах, черен фон, карти чудовища, number 39, Utopia. Така. Трябва да използваме материал за XYZ. И Special Summon. In Attack Position. И ще видите анимацията. Number 39. Rise on Ape. Number 39, Utopia. Супер съм хайпнат, хора. Вижте величествения Utopia. Номер 39. Utopia. И чудовища не ви отиват в гробището, а се подреждат под вашето чудовище, да може да използва специалните ефекти на number монстрите. И това беше от туториала. Да. Да изиграем един дуел. Кроу, ти кое ниво си бе? Десето ниво. Надявам се да се справя. Мисията е в момента да призовем две чудовища от четвърто ниво и да победим с тях. И така отключваме новия дуелен свят. Надявам се да не ми бъгне. Добре, по-бързо. Моля те. Не ми бъгвай, моля те. Давай, Кроу. Добре, призовавам Jank Blader in Attack Position. Активирам The Spell Card Soul of the Pure. Това ми дава 800 допълнително жизнени точки. Приключвам хода си. Не, ще атакувам. Да. That's me. Мой ред. Тегля. Призвавам Гладиатор Бист Лягуари. Help,
Атака, Джънк Блейдър. Атак. На следващия ход е довършен. Записвачката ми май заби, което е лошо. Това е много лошо, заби ми на 10 минути и 6 секунди. Надявам се да ми зачете стейдж мисията за Зексъл. Зачело ми го е добре. Use level 4 monsters card 2 times in one duel. Направихме го. Печелим 10 джема и 100 gate key, normal gate key. И ако чувате това също, съжалявам хора. Съседите от съседния бокс си режат дърва. Добре. Open the door of destiny. Оу, трябва да натискам. Ще пропускам, който иска да чете, да чете. Йома Цукумо. Моя фамилията. Той скача, слага ключа. И вратите се отварят. Веригите се счупват. И Астрал е свободен. И хора, приветствам ви, Юги от Зексъл. Супер много съм хайпнат, хора. Enter the world of Yu-Gi-Oh! Zexal. Of course. Цъкаме на Юсей. Change series, Yu-Gi-Oh! Zexal. Супер! И портата, ще отключим нови герои. Супер, Legendary Duelist Unlocked. Linking to Yuma and Astral. Юмато Астрал ли беше, не прочетах. Уау! Супер красиво е. Добре, тук ще пропусна. Хайде, бързо. Нямам време да го чета. Добре, тук те си говорят, но аз нямам време за техните разговори. И Yuma and Astral Unlocked. Ще направя скриншотове. Защото никой няма да ми повярва от моите приятели. Добре, те са достатъчни. You can now use Yuma and Astral in their deck. Така, добре, добре. И музиката е супер чил. Ето тук портата. Доста красиво. Нататък. Добре, тук го видяхме. Добре, супер. Уау! Супер е! Страхотно е! Страхотно е, хора, какво ще кажете? Чакам вашите коментари. И така, и това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Наистина и аз супер много съм хайпнат. Нов дуелен свят. Пишете долу в коментарите
някакви декове за XYZ Summon. Който знае, който не знае, трябва да е. И така, това ще бъде всичко този клип, епизод. Надявам се да ви е харесало, ако е така, отдарете по един мощен лайк. Абонирайте за канала с камбана. Коментирайте, споделяйте. И ще се видим, когато се видим.